Нали, ние имаме деца, които, да кажем, когато ги готвим за по-големи формати, те правят с месеци само стойка. Защото стойката решава определени етапи от мача. И същевременно на тия деца ти не може да им минеш гарда. Защото това е друг елемент от играта. Точно. И е много индивидуално, но не трябва да бъде ние сме само това, нали? Защото ако не знаеш leg locks, ти са всъщност къв си. Ако знаеш leg lock само, това добре ли е? Според мен не. И затова трябва да се учи абсолютно всичко и аз апелирам хората да не се ограничават от към аз ще правя само ADCC правилник, защото той е най-ултимативният за мен и за улицата. Няма такова нещо. Има цели, сегашно, подготовка, отиваш, ако искаш да спечелиш нещо, готвиш се, спечелваш го. Ако искаш да тренираш за кеф, трябва да внимаваш, защото някой път кефа излиза през носа. Нали? И затова крос-тренинга, финално, нали, да завърша тази тема, къде мога да правиш крос-тренинг по борба в България? Няма. Защото ние нямаме масов спорт. Абсолютно. Можеш ли да правиш крос-тренинг с хора, които по принцип не са в система за масов спорт, а са в система за високо спортно майсторство? Доста трудно. Мисъл, не съм сигурен, че уменията, които имаха близнаците в годините, в които вие си се биехте всяка седмица, буквално се чуехте къде се биете, бяха достатъчно добри за любителя, а те бяха достатъчно добри за професионалния ринг.